По време на 76-то издание на филмовия фестивал в Кан се състоя вечер, посветена на изкуството. Това е темата, която дизайнерът на бижута Каролин Шойфеле избра за представянето и на първата си колекция с вечерни рокли, създадени специално за червения килим. На модното ревю дефилираха топ-моделите от 90-те Наоми Кембъл, Ева Херцигова, Хелена Кристенсен, Наталия Водянова, както и Синди Бруна, Марта Хънт и Петра Немцова. Наталия, тази вечер е посветена на изкуството. Какво е то за вас? Мисля, че изкуството е олицетворение на въображението на тези, които творят. То е креативността, която е заредена с емоции. Изкуството може да бъде изразено в различни форми. То е и в модата, в красивите рокли и бижута, които са истинско произведение. За мен то е не само визуално, а и емоционално преживяване. Вие сте сред най-добрите модели в света, но има ли друго изкуство, на което се посвещавате, освен модата? Може би пеете или рисувате? Определено не мога да пея. Но обожавам изобразителното изкуство, ходя често на изложби и винаги подкрепям с дарени артистите. Радвам се, че не съм сама в това начинание, защото понякога изглежда много трудно да бъдеш артист. Но не спирайте да творите, има смисъл, наслаждавайте се! We are from Bulgaria. Ние сме от България. Бихте ли казали нещо специално на всички любители на модата? Благодаря ви за обичта. Никога не съм била в България, но съм сигурна, че е прекрасна страна, както всички славянски народи. Здравейте, Петра! Радвам се за трета поредна година да се срещнем в Кан. Здравейте, спомням си нашите интервюта. Какво е усещането да бъдете отново част от магията на Кан? Този фестивал винаги ми е давал възможността да се чувствам по-свободно, да изразявам себе си, да си взаимодействам с всички хора на изкуството. Това винаги поражда специални чувства в мен и ме кара да се вълнувам. Радвам се, че Каролин ме покани да бъда част от модното шоу тази вечер, защото винаги е щастие за мен да представим уникалните туалети и бижута. Толкова са изтънчени и изящни, а колекцията, създадена за червения килим, винаги е била впечатляваща. Обикновено дизайнерите създават определени бижута за конкретен повод, но тя има умението да ги комбинира с модата, като влага цялото си сърце в тези истински произведения на изкуството. Наистина, мотото на тази вечер е изкуството. Какво е то за вас? Art, it's expression of... Изкуството за мен е начинът, по който изразяваме креативността си, страстта да творим. Но знаете ли, най-добрият артист за мен е природата. Много творци, както и Каролин, черпят вдъхновение именно от нея, от красивите растения, от цветята. Да почитаме природата за мен означава да почитаме изкуството. Петра, ще изпратите ли поздрав на всички в България? На всичките мои приятели от България изпращам много любов и ви призовавам. Наслаждавайте се на всеки миг. Не го приемайте за даденост. Всеки момент е подарък. Много любов от мен. Здравейте, Синди! Как мина ревюто, посветено на изкуството, на което току-що дефилирахте? Чувствам се страхотно, наистина прекрасна вечер. Имах шанса да дефилирам на това специално ревю и всичко беше невероятно. Бижутата и роклите са много красиви. Всичко тук е толкова специално. Много обичам в Кан да се срещам с хора от цял свят, които представят различни изкуства. Актьори, режисьори, топ-модели, дизайнери. Толкова различни артисти са събрани тук, за да отпразнуват заедно киното, блясъка и красотата. Обожавам факта,
че имам възможност да се запозная с нови хора тук. Вчера се появихте на червения килим с уникална визия. Как избирате туалетите си за премиерите? Това беше визия, която сътворихме с моя стилист, с когото работя от години. Бях с рокля на Vivian Westwood. Имах и голяма внушителна шапка. Всичко заедно изглеждаше страхотно. Обичам да създавам визиите си за различните събития, заедно с стилистите си. Това е екипна работа, за да се получат нещата перфектно и външния ми вид да направи впечатление. Ще изпратите ли поздрав на всички в България? Благодаря ви за подкрепата и обичта, поздравявам ви и ви изпращам целувки.